археологический музей Кавала. Археологическият музей в Кавала е построен през 1963 година от господата Фотурус и Триандафилидис, професори в университета Аристотел, град Солун. Намира се в центъра на града в парка Фалиро. Сред находките са предмети от камък и глина от периода на неолита и бронзовата епоха, както и всички находки на селището Дикелитас. Също така, в специална зала са изложени находки на Неапол, днешна Кавала, както и останки от храма Атина Партенос, ионийски капители, архаични и класически черноцифрени вази и статуетки, както и находки от античния Амфиполис. На първия етаж експонатите са свързани с региона на Тракия, главно некрополите Исимис Галипус и Абдера. Музея има също и колекции от праисторически находки от разкопките на Неаполис, находки от Амфиполи и така нататък.